Здравейте, аз съм Солини и сега сме в Hunger Game България и сега си третия сме отбор. Давай, опирай често ви. Гони ябълката е в мен. Да, и пито ще е в описанието. В описанието. Да има някой слабак дали е ставил нещо. Солини, ела. Ела с мен. Ела натам. Към моста, да. Златната ябълка е в мен, брат. И после ще ви разведа и в сървъра. Идваш ли? Нали, спомена в алфа версия. Да, още няма много неща. Да. Има само един. Днеска започнахме, нали, днеска го наприхме сървъра. И с нали, малко помощ от така някои хора. Малко така, нали... Влизайте, тук играят Петър Бест, аз играем доста други. Да знам какво на време мисля, че играеше. Джеса, значи, виж са, първо отиди да вземеш този дълго чест, който. Чули? Кой? Под моста или? Под моста, да. Окей. Аз ще... Майко, тук има лава за малко. Ей! Липсва ли ти нещо? Чакай, панталонки, ела. Аз Нима има тук има. Знам. Ето ти, взимай. Ти имаш каска. Окей. Аз ще се правим на някакъв джумп. Аз ще хапна ябълката да ме засити, брат. Добре. И наистина, мен лично много кефи сървъра. Iron Sword. Добре. Ела да си дам каменен. Споко, чакай се. Аз пък каменен, глупости говоря. Ходи за другия част, аз ще ходя само да взема. Ама ти храна взе ли някакво? Да, имам. Някой вече умря. Тук се ориентирате да не забравяйте само по светкавиците. Сладкавиците? Видели като снимам клип съм да без, братле. Тук само една ябълка, what the fuck? Брат, аз между другото, знаеш сега къде? Отивам. Да, към корабите. Да. И после направо отиваме да ги бием. Днеска ще беше фул сървъра, даже фул, ето. Чакай, какво ти трябва? Чест плейт ли? Взими чест плейт. Ти имаш ли? Споко, аз съм без. Мен не ми трябва да съм спокоен. Има някой тук. Къде? Ето го под моста. Чакай, аз ще го снимам из такова от другата страна. Браво е. Айде към нашето място. Чакай сега, сей, ела за малко. Чакай, да си разпределим нещата са. Значи, имам една ендърперла, мога ти дам. Не. Айде, Мишо към нашото. Чакай само да ви си сложа тук ендърперлите. Добре, знаеш какво трябва да сложим някъде измапа една такава, кажи го. Кажи, бе. Да, и сървър е съвсем безплатно, да ви кажем. Не е нужно, това е първия български Hunger Game сървър. Само алфа версия, да не забравяйте още. Утре ще сложим мап, т.е. на 21-ви. Мисля, че ще го сложим. 21 или на 22. Ено това дърво би трябвало да има нещо. Ама чакай първо... Да, има. Ама чакай първо да влезем в корабът. Аз да ходя на дървото, ти ходи да... Да, бе. Хора, аз отивам към дървото. Ти ходи да... Не, отиваме заедно. Скелет. Брат, аз ще ходя да го изнасиля. Чак пусна колко да си опитам куче. Не трябва, бе. Не трябва, наши къв зверя, бе. Може да ми... Може да е фъстъка, ама се бие като за цяло пакетче, нали знаеш? Не бе, имам предвид, може да ме изнасиля. И между другото аз така вече само в YouTube ще снимам клипове. Не знам какви колко мобови, внимай. Те са ще ги изнасиля. Скелет. Мамо. Да, брат, вярвам в това. Оси го да гърми, бе. Той нищо няма да направи. Нищо няма да направи този път. Брат, сей, че направо... Iron Sword. За тебе ти взех един. Туши, Ендър перла. Знаеш какво трябва да добавим лук? Искаш ли? Виж. Да, бе. Че нямам, брат. Пайжината е важна, брат. Дай нещо така по... Ето. Шукалитетно и на мен. Добре. Че липсва? Не, ето това. Ехи. Ето така ще бъде. Ето кижица. Аз няма какво. Има още живи тук. Сървър не иска... Аз го казах, че това беше почти фул сървъра.
Днеска отворен, пак казвам, сървъра. Да. Нали, още какво да очакваме. В смисъл, аз нали, не очаквах да съберат толкова хора, като в начало на клипа. А какво говоря, те, ОМГ? В смисъл, не очаквах да съберат такова не толкова много хора в първия ден, но все пак да е, ако е важно. Те повечето станаха сега, защото е късно вече. Не, преди си беше много хора беше. Ела на дървото, на дървото. Ето тук трябва да има сега един джумп. Джъмп. Не. Го дух. Не бе. Не, нищо няма на това няма нищо. Защо? На това не. Ела да си покажа къде е другия. Чакай да разгледам тук. Там, брат. Видя го къде е дървото. Видя ли го? Видя го. Ама аз си чукли. По тарикатски начин. По дърветата? Опа. Чест намерих. Къде? Тако, голен. Аз съм целият бъдър. Копаля. Искаш чест плейт? Дай сега така да бъда. Ето чест плейт. Имаш ли такава... хубаво. Добре. Накрая съм гъга, нали знаеш? Къде си, бе? Тук няма нищо, не се пребави да влиза. Сигурен си? 100%, нали? Спална. Сори. Няма проблем с това. Ела натам. Там имаше едно много яко нещо. Аз съм с хънгър, бе, Колко сме? Аз съм 500 блока от него. 500 блока, значи на близко нека. Сега тук, ако ме изненада... И да знаете, че той хоста сървъра. Да, аз съм хостера. Къде ще знае? Чакай, Мишо. При едно голямо дърво си. И чакай, Мишо. При едно дърво с... Ето. Има ли ляни? Не. Баста. Взими гъбите. Си правим супи после. Чест. За тебе също имаш. Ендер пегли. Ева си там една. Аз имам 3 спокойно. Мога. Брат, аз мисля ледър нещата си ги оставя в честа. И аз тъй мисля. Само ние ще си ги носим, нали? Не, чакай. Копаля. Кажи. За какво сте ябълките? Оставих ли? Вече. Айде да учим. Какво, ги биеме ли вече ли? Или още малко да по... За сега сървъра не е нон-стоп, нали? Пуска се там сутринта и... Пуска се към 9 часа, когато почивните ни нека там 9-10. През училището няма как да пусна рано, защото буквално оставам и отивам от даска, защото просто нямам... Не мога да стана толкова рано. Не знам дали ще ме разберете, но просто не мога да стана толкова рано. Ела към спална. Да, се надявам, че ще ме разберете. Бързо, на спална съм. Става бой, меле. Сбягаха. Огин, на къде? Бързо. В опсото. В опсото, копале. Фрейм спада. Колко сме? Фрейм спада. Останали сме само... 5 човека сме. Брат! На спаун. Не мога чука, нали? Да. На шако лаги, бе? Не лаги. Аз снимам клип за това. Мраз, видях едно... Аз съм, там съм. Чай, брат, само ще правим тук. Колко възможно. Много. Леле! 5 фокуса. Копале, така. Значи съм гъби ако долата.
Аз ги викам. Чао. Ще спра само за нас на клипа. То? Така отново съм тук. Направих съм шорт, защото направо е... Ево търсиме някакъв честар, мани. Видео си часоваци. Ара. Ма лятото вече работи почти нон-стоп, нали? Еми, Описняй. ти не ми за нищо спокойно. Еми, лятото ще работи от примерно 10-11, примерно, от когато стана, нали? Когато стана, защото за сметка на това сървъра ще бъде отворен до към 3 некъде, нали? Сещаш? Да. Защото все пак не мога да легна в 3 да се събуда в... О, намери ли нещо? ама, взели са. Аре, къде са тия, бе? Трябва да ги сбием. Брат, трябва да направиш и гъбите му с зимата. Те могат? Не. Да. What the fuck? Трябва да фикснем. Чай са тук. Няма да се водим под течението. Къде са тия, бе? Да, бери напред, му намерим някакъв чест. Кой знае? Чакай, че ми свърши храната. Чакай. Ми той аз не много храна. Имам някакви кирливи ябълки. И общо взето. Къде си? Перих напред, ето. Дал съм аз. Аре, пери напред. Тук трябва да има нещо. Чакай. Аз съм само напред, брат. Пак са почна. Али към спална, човек. Сей, ел. Усещам, че тук нещо трябва да има, брат. Усещам. Топло, много топло. Между другото, сред минимап, това баси букука. Намерих една къщичка тук. Взиме. Бата сред минимап на това чит, братле, там. Някакво яко дърво. Взете честа, what the fuck. Човек, сега се ресторна честовите. Айде до спална. Какво? Сега се ресторна честовите. В смисъл? Ще се рестартира, че се върнат айтемите. Аре брус. Ай към спална. Видяхте къде си. На път ли съм или защото съм на шортбата и... Не. Чакай, спри. Ела. Дай. Ела, айде, иде. Фриспот! Добре. Чао, сега се коса. Верно е. Добре, омага. На ти ни, дами и господа, да. Айде, къде си? Вече на тази игра, така че... Сей, айде. Опри си го е. Не мога. Казвам ти. Френс пада яко. Яни, чакай. Тук нещо не съмнява, драги ми лодца. Качвай се. Хубаво. На спална. Бързо, че са на спална. После нов едно, като си правим съм ГГ, брат. Не се знае. Го спална. Бро. Арам бе ти, така ара бе ми. Тънът летни. С главите ще им правим бум, Сторнаха ли сайта? Не, още не. Знаеш какво, брат? Там мисля, че видях им. Някой наблюдават на. Чакай, спри. Наблюдават на. Ето го горе. Излиза. Маска ти кам, че... Откъде излиза? Ето, опа, горе. Да, 100%, да. Ето. Убил го. Добре. Има ли нещо? 4 плеера останаха. Това? Какво има в този чест, бе? Ела. Да, че ми трябваше много. Да, това е Еране, по-силен, брат. Отгоден. Естествено. By the way.
Да, това е между другото по-дълъг Hunger Game, отколкото в принцип. По принцип ги избиваме до сега. Мишо да е победил. Той е прав. Ето го, ето го, ето го. Ice for the win. Ела, ще бегаше. Ще бега. Айс. Айсе. Ice for the win. Айс, пингвин. Копеле, то ме нерви. Изили се сети. На 4 сърца са. Така че... Брат, дай, аз те подкрепям духом. Духом съм с теб. О, мага, двама са! Помогни! Идвам. Фреймспад. Не знам кой бием. Не знам какво става. Умрях. И аз. Фреймспад, брат, як фреймспад, сори. Чайте са. Дай да покажем спална. Чай, една секунда само, че... И така, ето това е спална. Да, не, всъщност ето ми спалва. Ето ми спалва. Той е още в прогрес. Там е джампа. Игра на тайни, защото трябва да инсталираме ни апдейти просто на компютър първо. Така че... Сега нямам друг клип, че няма логи. И сега ще ви покажа джампа, който още, нали... И в начален стадий. Няма го минал. И ето тук някакъв печага. Педобер! Това ти ли си? Педобер! Педобер, това ти ли си? Рекс. Ами да. Рекси. И това ли да е за сега? Еми, това мисли да е. Сега ще умра. Не. И общо взето, днеска се стигна макса сървъра на 30 човека. Да, това... Да. И Мохамед Рол. Оставаме на минута. Кой победи? Дуб Спейс. Браво. Дуб Спейс, браво. Дуб Спейс. Поздравление, ти печели специалното и награди това цвет. Ето това, може да си го вземеш. Ако не знаете кой съм аз съм точно с Бей. Да! Ако знаете кой съм аз. И това ли Абе, брат, то Optifine мод по принцип по-малко ли лаги? Да, ма за твой компютър не е нужен. За чита яден компютър едва ли ще е нужен Optifine. Бате, с 10 фрейма съм на МГ. Защото не си го настроя правилно в Рапса. Знам, трябва да си го настроя право. Аз не знам даже дали си чувам ОМГ. Добре, няма значение. Бай. Добре, това беше всичко от мен. Надявам се да ви е харесал клипа. И това беше първи епизод. И добре. Това беше от мен. Надявам се да ви е харесал. Ето го победителя, by the way. Малко ми лаги, ама. Ето го Педобер пак. Добре, няма значение, това беше всичко от мен. Надявам се